Христо Димов живее в квартал Калюганчев, останал сирак на 11 години и никога няма да забрави първия си работен ден на 21 май 67 на площадката на АТЗ. От 16 годишен работи и със своя труд е участвал в изграждането на 6 национални обекта. Кое е първото нещо, в което не чака на месата на властта, не пише жалби, а действа? Имаше голямо бедствено положение на суша. Собственият водоизточник, който се използваше за вода, беше спаднало нивото и по моя инициатива с голямо настояване бяхме го почистили, участвах съм аз и като организатор почистването на... А пък същата година имаше запалване на парк Аязмото, където от къщи, като видях каква е обстановката, качих се на колата, отидох и гордост за мен, че под обсерваторията предотвратихме пожара от повторно запалване. Преди да ни заведе до една шахта, Христо Димов сподели. Като видях една голяма дупка, това го направих по моя инициатива. Взимах капака на шахтата, отремонтирах го, презаварих го, той понеже арматурите на скъсани, презаварих го. На същото место закупих там бетон, цемент, той е цемент, пясък и чикъл и го възстанових. Дори съм си написал и името, и датата на изпълнение 10 май 12-та година. Замислих се, защо няма желание да използва социалните мрежи, да публикува снимката, която ни показва на дупката опасна за пешеходците и адресира до кметството, защо му е да я прави? Да беше само шахтата. Вчера е ремонтирал пейките пред пощата отново сам и има снимка на счупената пейка, но само за да видим какво е било преди и как изглежда сега. Имаше хора, които ме подкрепиха, просто изразиха похвала, че извършам нещо благородно, защото като дойдат тук и възрастни хора, пенсионери, просто да седнат на пейката да се отдъхнат малко. Сам самичък изпраща писма до кмета на общината Живко Тодоров с искане за дръвчета, не да ги засади в двора си, а в детската градина и яслата, пред кметството в квартала. Не 41, 101 дървета ще засадя, казва Христо. Озеленяването е част от справянето с глобалното затопляне, категоричен е той, но трябва качествен материал. Жал ми е, че се хабят парите. Последното му искане към кмета Живко Тодоров е доставка на втора употреба базалтови плочки. Ще ги постави на тротуара на улица Капитан Петър Ангелов. Там е неговият дом, но плочките не са за тротуара пред него, а за съседните къщи. Обеща да се обади, когато ги получи. Има една мъка, когато е трябвало да се пенсионира, последното предприятие, в което работи, не му изплаща 6 заплати. Води дела и до днес, но не спира да гради. Все за хората. Професията строител. За него е нещо свято.